раздел II – Разходи, точка 2 е посочено, че капиталовите разходи през 2016 година трябва да достигнат 2 милиарда 511 милиона 887 900 лева. Каква част от тази сума е изразходвана досега и каква е структурата на направените капиталови разходи? В тази връзка, как капиталовите разходи са обвързани с програмата на правителството за икономическо развитие? Тъй като искам да направя обвързване и с въпроса, да продължа моя въпрос, колега Горанов, вие сте абсолютно прав, че структурата, размера на тези разходи зависи в какво са реализирани и как те са обвързани с икономиката. Абсолютно сте прав, че ако парите се изливат под всякаква форма, в това число и под капиталови разходи, извинете, за инфраструктура, наистина е важно кой ще се движи по тия магистрали. Не само транзитно преминаващи, нашия икономически въпрос, колега, е дали по тия магистрали ще се движат само вносни стоки, 80% от хранителните стоки са вносни в България, или ще се движат и български стоки. Тук съм съгласен с вас. Но то е свързано с отговора на въпроса за капиталовите разходи и за да улесним зрителите, тази година вие включихте колосални капиталови разходи, което на пръв поглед е отлично, 2 милиарда и половина, срещу 5-600 милиона предходните 2-3 години. Така че, след като не ви предупредихме, че тази амбициозна програма явно има други цели, а не за капиталови разходи, кажете, от 2 милиарда и половина към днешна дата, колко сте изразходвали, за какво и какво смятате да правите до края на годината с тези 2 милиарда и половина. Благодаря ви. Благодаря, господин Гечев. Уважаеми господин председател, госпожи и господа народни представители, надявам се не зрители, на 30.06.2016 на вниманието на Комисията по бюджет и финанси е предоставена подробна информация за разходваните средства в частта на капиталовите разходи по държавния бюджет за първите 5 месеца на настоящата година в съответствие с решението на Народното събрание от по-раншен дебат. Въпреки това и предвид ограниченото време, с което разполагам, накратко ще предоставя информация за изразходваните суми по държавния бюджет в частта на капиталовите разходи по отчетни данни от месечните отчети към месец май по окрупнени показатели. Извършените капиталови разходи по държавния бюджет, подчертавам, който е само част от консолидираната фискална програма, към месец май 2016 са в размер на 207,5 милиона. Следва да се отбележи, че административните процедури и календарът при инвестиционните проекти концентрират по-голяма част от капиталовите разходи във втората половина на годината и по-специално в последното тримесечие. Поради тези причини усвояването през първите месеци на годините е традиционно ниско. За първите 5 месеца на годината основната част от капиталовите разходи са разходвани в следните направления. 30 милиона лева са предоставените капиталови трансфери за Български държавни железници, пътнически превози и ЕООД във връзка с планираните в държавния бюджет средства по приоритет от програмата на правителството за подобряване техническото и финансово състояние на търговските дружества и държавните предприятия от системата на транспорта. 55,7 милиона са предоставени на Национална компания железопътна инфраструктура по проекти за ремонт на железния път и съоръженията за поддържане на достигнатите скорости, модернизация, възстановяване и преустройство на ЖП линии и възлови гари, както и за съфинансиране на инфраструктурни проекти по оперативна програма транспорт. 41,1 милиона са изразходвани за изграждането на временно възпрепятстващо съоръжение по българо-турската граница от областите Бургас, Хасково и Ямбол. 34,6 милиона са целево възстановени разходи на оператори за извършени от тях инвестиции в националната енергийна инфраструктура за изпълнение на националния план за инвестиции. 13,8 милиона са усвоени за реконструкция, изграждане и доизграждане на ВИК инфраструктурата, за реконструкция и изграждане на републиканска пътна мрежа и за изплащане на обещания по отчуждителни процедури. 32,3 милиона са усвоени главно за подобряване на материално-техническата база, за купуване на дълготрайни материални активи и други от разпоредителите с бюджет по държавния бюджет. И ние забелязваме с неудовлетворение, че степента на изпълнение на публичните инвестиции изостава. Но искам да ви уверя, че това не е първо нито целенасочена политика на правителството, нито мерки на финансовото министерство за фискални рестрикции. Имам увереност от колегите, които управляват оперативните програми, че темпото на усвояване на европейските фондове, част от които представляват и капиталовите разходи по консолидираната фискална програма, ще се ускори значително през втората полугодие. Но това, което в заключение мога да ви уверя, че намалелите инвестиции, свързани с
стартирането на новия програмен период, са компенсирани и ще бъдат компенсирани, доколкото е възможно, в рамките на инвестиционната програма на правителството. За съжаление, на този етап по процедурни причини част от тези инвестиции изостават и се надявам следващия път, когато отговарям на този въпрос, да докладвам доста по-големи номинални числа. Благодаря, господин министър. Уважаеми господин председател, уважаеми колега Горанов. Днеска е тежък ден за управлението на Министерство на финансите, макар че не то основно носи отговорност за капиталовите разходи. Господин министър Горанов носи отговорност основно за приходите, а за разходите носят отговорност и неговите колеги. Тъй като винаги сме се стремели да бъдем обективни по отношение на приходите, искам да ви поздравя, колега Горанов, че ви имате увеличение на приходите по определени пера. Благодарение на мерки и преди това, и сега, но факт е, че такова увеличение има и това е лична ваша заслуга и на вашия екип. Но истината, искам да обърна внимание, от 2 милиарда и половина капиталови разходи, които звучаха добре, нечувано, в бюджета на България за стимулиране на икономиката, вие ни казвате, че към днешна дата сте похарчили 207 милиона. Това е икономическо престъпление срещу българската икономика, дами и господа. Вие лишавате българския бизнес чрез публично-частно партньорство от 2 милиарда и нещо. Това дали е грешка в аритметиката? Залагаш 2 милиарда и половина, харчиш 207 милиона. Или е нещо друго? Ние ви предупредихме, че е нещо друго. Очевидно, вие пазите тези пари не за инвестиции в българската реална икономика, а за нещо друго. Защото ако ви имате положителни резултати за някои от перата на бюджетните приходи, въобще не дейте да се хвалите с балансите. Защото даже и на предубедение, като види вчера, публикувате колега Горанов данни, че имате 3% и половина бюджетен излишък, нали така? Ма то това е трагедия. То е 3,5 излишък, защото вие не сте похарчили 2 милиарда и 100 милиона. То не е плюс, това ви е 10 минуса в програмата на ГЕРБ. Вие държите парите и лишавате българските фирми чрез публично-частно партньорство да изразходват тия пари. Освен това да ви кажа, 2 милиарда и половина ефекта, колега Горанов, е по-голям, отколкото европейските фондове. 3 милиарда ви влизат в бюджета тази година, нали така? Около 1 милиард е нашата вноска, нетно 2 милиарда. Само че чрез публично-частно партньорство има елементарни сметки. При коефициент 3-4 тези 2 милиарда, които не сте вложили, щеха да докарат поне между 4 и 6 милиарда допълнително на българската икономика, в това число и чрез частни инвестиции. Така че новините са трагични. Няма как вие следващите месеци да похарчите 2 милиарда и нещо, освен ако не ги раздавате на лотария. Така че това е голям фал на правителството, но поне се съберете с колегите си и опитайте част от тези огромни средства да върнете на българския бизнес. Благодаря ви.